Добро утро, хора! Добре дошли в новия влог. В момента е 8:20, стана в 8 часа, 20 минути съм си писала. В последно време има някои неща, които така по-ме мъчат и просто си писах за тях, за да ми олекне. Но днесния ден ще бъде страхотен и сега искам да започна влога, като ви покажа като отворя една пратка, която е от Тему и супер много се радвам и нямам търпение да ви покажа какво има в нея. Аз много харесвам да гледам такива видеа, затова реших в този влог да включа в началото точно пратката си от Тему, да ви кажа, че аз си партнирам с тях. Следете този код, както и линк, който ето тук ще ви излезе някъде на екрана и долу в описанието ще го има. Цъкнете го него и с кода ще получите ваучери за нови потребители, които ще са на стойност $100, което е супер, така че не забравяйте да използвате кода и линка. И сега ще ви покажа какво аз си взех. Моята цялата поръчка е на стойност около 160 лева. С моята любима бяла чантичка, защото аз много време си мечтах за бяла чанта и все нямах, но ето я моята нова и единствена бяла чанта. Много е хубава. Аз много я харесвам и все още не съм излизала с нея. Това е нещо много яко, което винаги съм гледала в Reels. Хората си правят кисело мляко с плодове в тези кокосови купички. Винаги съм си искала и аз да имам такава естетически красива купичка. Та ето я моята. И между другото беше на много добра цена. Нещо за Анди, което вече сме отворили и ползвахме доста. Това е игра за учене на цветовете. Има 5 или 6 вида купички в различни цветове и в същите цветове животни и той всъщност трябва да слага кое животно в коя купичка цвят е и да казва, нали, цвета. И честно казано, много му харесва тази игра, много е занимателна и доста често играем. Ела съм си една рокличка, която е много сладка. Плажна рокличка си я представях аз. С бяло и такова розово, червеникаво, май го виждате на камерата, но е по-така тъмно-розово и изглежда доста добре. Като сме на вълна плаж, да ви покажа и банските, които се избрах от Тему. Това е един чифца, му съм си избрала. Много як бански, такъв бял, с страни кантове кафеви и долнището е така доста интересно, доста е високо, т.е. с висока талия е и вижте отстрани е като все едно с бижута, както и тук отпред. Това супер много ми хареса, защото придава някакъв много як акцент на банския. За Анди избрах няколко комплектчета, 2 комплектчета по-точно. Ето го едното, това е тениска с меченце и това са късите панталонки към него, такива да са много удобни. Як, той е някакси по-спортно елегантен, поне според моите представи. Бяла тениска с бежев кант тук и пише, честно казано, не знам какво пише, ако някой от вас може да прочете, нека да сподели. Много е яка, заедно с тези къси панталони, които пак са от този вид, който е така по-широк, по-удобен. Но, най-любимото ми е, чакайте, стойте, него забравих да го... Или поне някой от вас знаят, че аз много време мечтаях за това нещо. Сега, който не знае какво е това, обяснявам. Това малко нещо осветява целия хол. Буквално не се шегувам. Има различни светлини, има се дистанционно към него и стават светлините зелени, червени, сини, лилави, розови, цветно, може да е дискотечно, просто има много варианти. Това малко нещо, ако не се лъжа, беше около 8 лева и задължително всеки от вас трябва да си го вземе, ако иска да има такива светлини. Уникална е. Малка маска, кератинова маска за коса. Кератинова маска за коса е, която я взех специално, защото казват, че китайските и японските маски са много добри. В TikTok го видях и много исках да я пробвам, така че ще си направим един self-care и със сигурност ще я пробвам и ще ви кажа. Да, започваме с екстремно много бижута. Съжалявам, аз просто нямаше как да пропусна. Има много яки бижута там, просто да се чудите кое е по-яко. Това е едно герданче.
стана ми много топло на бижутата. Тя може би слага от... Ето я. Това е гривничка. Много я харесвам, много е хубава. Даже наистина ще си остана с нея. Така, това нещо е много яко. Знаете, че аз обичам да си правя слик поинта, особено сега и в топлото време. Предпочитам да се свързана коса, както предполагам повечето от нас. Това е, когато си направите опашката и си вържете косата, да си сложите тази шнурка така лесно върху самия ластик и всъщност става като аксесуар. И просто това е гениално. Аз не съм сещала за това нещо. И тук имам също едно герданче, но този път е сребърно. А не е герданче, това са различни сребърни гривнички, които всъщност съм си взела комплект от различни гривнички. Това е така насърчица. Не знам дали я виждате. Имаме един комплект отново, който е с ето това много сладко герданче с цветенце. Бяло цветенце, аз много харесвам такива и с такава гривничка с такива цветенца всъщност. Има 56 бижута. Няма да ви ги показвам много, защото предполагам ще стане too much. Няма да ви ги показвам къде е много едно, но има много обици. Герданчета, пръстенчета, още обици, вау, и още обици, но този път са такива като перлички. Аз честно казвам не нося много такива, но ще започна. Вау, това беше целият ми хол. Се да ви е харесал. На мен много ми харесват нещата и много обичам да отварям и така пратки, защото много се вълнувам. И предполагам се усещало вълнението ми, то в гласа ми, в очите ми, в усмивката ми се вижда цялото вълнение. Не мога да го скрия, съжалявам. И сега трябва да оправя това, което сътворих тук и тук и тук. И да се оправяме, защото сме от 10 часа на маникюр, а е 8:30. Трябва да сложим лек крем, да се преоблека, да сложим новите бижута. Така че имаме какво да правим. Let's go! Педикюр, приятели, за първи път ще хода на педикюр и малко се притеснявам. Просто имам фобия от крака, мраза крака и мраза моите крака да бъдат гледани, камо ли пипани от някой друг. Чакайте, последно бабчето е карала. Здравейте! Добре, само да питам кой се обажда. Извинявай, не съм записала номера. Имам лошия навик да не записвам телефонните номера на кой са. И сега ми звъня един човек, с който аз съм говорила и казвам, кой се обажда? И да, беше малко неприятно и той каза, добре, сега не ти се обиждам, ама... Хора, на следващия ден, ето го моя аутфит. Бялата ми чантичка, бели сандалки. Айде да ходим, че ето тук бабето ме чака, съжалявам, бабче.
За момента днес съм в добро настроение, може да ме снимаш. Ето, в предния влог точно беше разочарована и тъжна нещо, но днес си в добро настроение. Днес съм в добро настроение, така че може да ме снимаш. И... Даже ако искаш, ти можеш да превземеш влога. Мога да го превзема, днес за момента съм добро настроение. Нищо не се знае при нея обаче. То не е само при нея, кажете жени, те приятели. Добре, че няма никой, мога да си викам колкото си искам на воля. Ето, какво ще папка баба ви. Страхотна супа. Искам да ви кажа, това не е реклама. Именно на мене никой не ми плаща за реклама. Ресторант Виктория в София Ринг ми е любимото. Приятели, вижте бабчето, взе си нова раничка и сега няма търпение. Още пред магазина клекна да си я нарежда. Добро утро. Часът 3:46. Глътка кафе за събуждане. Искам само да ви снимам аз как изглеждам. Аз съм по пижама. Приятели, аз така и не ви обясних къде всъщност отиваме. Отиваме да изпратим Адрианчо за Америка. И така, полета му не е в много удобен за наш час. Ох, тази... Айде да не я обиждам камера. След доста лутане покрай летището, за да намерим къде да паркираме, вече сме тук и отиваме нагоре. Хора, малко ми е рано и мозъка ми много не функционира да работи. Само портмоненцето. Да. Но с бабчето сега отиваме. И така, миленький Адриан, представете ли си, това е някакво... На мен ще ми е много странно да виждам тия хора, да виждам тия коли, тия улици и изобщо да дишам тоя... Да, приятели, семейство, да дишам този въздух тук и изведнъж да отида в тотално различен свят, без моите близки и аз не бих могла да се възхищавам на това колко е смел той. Ето, приятели, моите смешенички бяха огромни фенове на Микеле. Сигурно все още са, да аз не поддържам контакт с тях и не знам, но... Аз се чувствам горда, че сега разговарям с него. Поздравяваме се ученичките като цяло. Поздравяваме се ученичките, чакаме Адрианчо, който, приятели, ние сме преди него. Както винаги. Вижда ли се? Май не. Чакай. Тък му тръгна да се вижда. Да, 4:16. Адриан го няма. Той хора понясва. Те не са лягали, но ние с бабчето останахме и направо. Няма как, иначе. Няма как. Приятелският дълг ни зове. Да, така е. Със сигурност. А ти си... О, не! Свах много те нормален, като ни зарежатски добре. Мислиш ли? Адски добре. Много. Не. На мен е много гадно, не искам да се според Адриан. Някой има ли още 20 лева? Аз имам. Ой! Мони да се скрие. Това е сестра. Да, ние вече го снимахме. Тя плаче. Скоро. Колко скоро? 6. О, не. Ти не идваш ли късно, бе, човек? Да. Много гадно. Да се гледаш после. Positive vibes.
Кафе, Анди, искаш ли нещо? Какво како? Си взема някакво капучино. Ванчо, нещо да кажеш, нали? Добре, това. Да. И аз не искам. Кажи ми, че пак ще издържиш макс 6 месеца, като миналата година и се връщаш. Не знам. Включваш. Ще остане в тайна и в една интересна загадка. Искам да ти кажа, че ако ти не се върнеш, аз ще дойда при теб. О, благодаря. Аз искам да документирам кой ще пусне първата сълза. И Мони и Иван се гледат. И вие двамата се гледате. Снимай го това. Слушай сега, така да кажа, това в момента, което виждате, всичко е стейдж. Тя плаче, защото знае, че ще има аудитория, че ще се гледа. Много сте сладки. Гърнала и кучето, пък и случайно се облякла прекрасно. Случайно и нагримирана. Даже бях и с кметира. Мило, много приликава. Трети човек първо беше Оник. Тя. Сега и той. Аз в принцип не мога да плача. Това е изключително странно. Колко е яко. Така, ето тук си. Да го обърна ли? И ти да ми напишеш нещо, мамо. Обаче, как? Не, това ти някакви аките. Колко грозно пиша. Нищо ще знаеш, че грозното е от мен. Айде, Катрин. Ма, да има. Пише си Ма ти си... Че пожелавам ти червения килим. Станахме в 3 часа днес, както видяхте, и след това успях да дремна на този диван, този малък диван, 1 час, и направо не съм като убита. Да живее грима, защото ми помага да не изглеждам като убита. Исках да ви напомня за моя код от Тему, който отново изписвам ето тук ще го изпиша, както ще оставя долу линк в описанието. Директно може да влезете от линка и да използвате и кода, а може и просто да си влезете в сайта в Тему, в профила и в search бара да напишете моя код. Тему има страхотно изобилие от всякакви неща. Изключително много харесвам нещата им за кухнята и бих си поръчала от тях адски много неща за кухнята, всякакви джунджурики, украски, чаши, сламки, чини, просто много различни неща имат, естетически красиви неща, които ние тук в България нямаме по магазините и просто не можем да си намерим. Сега са на доста достъпни цени. Предполагам всички знаете изобщо за сайта Тему, защото той е доста популярен в момента особено, но въпреки това, ако не сте го знаели и го разбирате от мен, влезте в линка, направете си профил, използвайте кода ми, ще получите награди, ваучери и пазаровите на воля. Малко ми е гадничко, признавам си, гадничко ми е, че Адрианчо си замина, но съм и много щастлива и много горда с него и с неговата смелост и я взимам за пример за доста ситуации и с това, че той, въпреки че всички всъщност там така бяхме емоционални, голяма част от нас се поразплакахме и пуснахме някоя друга сълза, аз включително. Майка му също беше много емоционална, брат му беше наистина така емоционален, пак ще го кажа, емоционален момент, но въпреки това той виждаше, че му е гадно, нали, в очите, в погледа му, но въпреки това той беше с една голяма усмивка и с една огромна енергия и това много ми хареса. Много ми харесва такива хора, които просто каквото и да се случва, пред каквото и ситуация да са поставени, те ще останат усмихнати и позитивни. Погледнете на какво съм се направила. Докато се гримирах на земята, съм се омазала без да искам с сенки, така че сега трябва да се почиста. Сигурно се надявам влога да ви е харесал, да ви е било приятно да го гледате и да сте се почувствали наистина близки до нас. Трябва се да сте го оценили и наистина да видите колко сте специални за мен. Обичам ви, прегръщам ви и така ви прегръщам. Целувам ви и нямам търпение да се видим в следващия влог, а ви може да ме последвате в Instagram и в TikTok, за да си имаме постоянно кореспонденция и комуникация с вас. Чао!
Бъдете здрави и щастливи!